Husky, to nemohu da ga hvanem. Къде ми Husky? Вътре в това живее едно Husky от бебе, беше тук от години и половина. На Марай от бебетата, да. Те са некастрираните в момента. Това е. Нали ти казах, беше излезнала? Бягай, как и дърпа фишката. Това е Джордана. Умницата Джордана. Тя донася пръчки. Не, не, много умна. Шере, бой. Не. Не, Джорди! Пойдам же. Е това. Е това. Не я закачи, де. Той е много да закачи. Това не какво ще се държи с нея. И тя накрая го сбие. Това иска да играе, май. Не, не го хареса. Много си лошо, пази се. Важно той тук да се стие, ще се разбира и играе с теб. Ходи по-далеч. Е така, за ще ни пъде. Ще си яде друг. Дразния, виж как я дразни. Той е мъжки, той няма проблем с мъжките тук. А то си пази храната и не смеем да доближим. Да, ами. Добричък е. Да, пази я, пази. Храната си пази. А тая добричка ли? А? Много добра, много добра. Не, души не е, тя няма да спася хората. Ето, де, как се пази храната? Девице! Мисля, че е достатъчно. Вижда се, че няма проблем с тия, които не я закачат.